Депутати от Украинската партия Свобода упражниха насилие над директора на държавната телевизия. Гневът на националистите е предизвикан от факта, че каналът е предавал наживо речта на Владимир Путин от Москва вчера, когато президентът подписа договор за присъединяване на Крим към Русия. Драматичният епизод в кабинета на Александър Пантелеймонов също е предаван наживо в интернет. От Европейския съюз за радио и телевизия, в който членува Украинския първи канал, обърнаха специално внимание на случая. Депутатът от Свобода Игор Мирошниченко играе главна роля в снощната акция. Той отрича да е прилагал насилие, но видеоматериалът показва как ругае и удря директора на държавната телевизия по лицето и главата. Освен за прякото предаване от Москва, Александър Пантелеймонов е обвинен за лъжливо отразяване на протестите в Украйна и е заставен да подпише, че подава оставка. По-късно 20 души го качили в джип и го отвели в неизвестна посока, съобщават украински медии. Премиерът Арсений Яценюк осъди действията на депутатите като неприемливи в едно демократично общество. Те са готови да се откажат от депутатския си имунитет и да се явят съда, каза лидерът на националистите Олег Тягнибок и отбеляза, че партията вече не е в опозиция и трябва да смени методите си на действие. Нападателят Мирошниченко обаче настоя, че пребитият директор е служил на Путин и руската пропаганда. Подобни действия подкопават авторитета на новата власт, посочи Украинският комитет за телевизия и радио.